следващите възможности да накараме слепите, незрящите да могат да изградат своето пространство, да се докоснат до формата, да се докоснат до Микеланджело, да се докоснат до античния свят и да може да си изградат собствен свят, нов свят, в който по определен начин те казват, че виждат. И аз съм абсолютно убеден. Виждат това, което правят. Всъщност това е най-голямото таинство в този процес. Да накараме незрящите да виждат и да ни накарат ние да виждаме това, което те виждат. Не знам дали аз съм полезен за незрящите, но незрящите са направили твърде много за мен, за да променя разбиранията си като личност. Да си задавам въпроси, като, например, виждам ли това, което трябва да виждам, или виждам насилствено това, което не трябва да виждам. В моята практика, който идва човек, който е незрящ и казва: аз виждам, като правя скулптурата. Как виждаш, бе, човек? Обясни ми. Тези моменти са изключително силни. Трябва да разберем, че срещу нас са хора, които имат нашата чувствителност. Само че те имат друга сетивност, просто защото така Господ отредил. И е много интересно да намериме връзката и баланса, защото това е изключително богатство. Това е развитие на нашето усещане, на нашата душа, на нашето... на човещината. Вие може да протегнете ръце напред, да видите първото паметника. Да се опитаме да направим лицето на Самуил. Години наред се стремих да направя детски играчки от плоскости. И това нещо ме въвеждаше в непрекъснато търсене на нови технически средства, които така или иначе не можах да използвам. Но в един момент си казах, защо да не използвам хартия? И тук беше таинството. Всъщност получих най-простия отговор. Хартията, този материал, който се използва хилядолетия вече, ни дава възможност да мислим конструктивно. Ако мога да направя форма с него, значи това наистина е подвиг. И всъщност така започна всичко с ножичка, ножички, които купих, принтерче, което с черно-бяло разпечатки и така нататък, и почнахме да режеме нон-стоп, за да направим първата фигурка слонче от хартия. Така започна всичко като на игра. В търсенията, в това таинство, което е играта, намерих и моето спокойствие на духа, защото всъщност усетих дълбочината и смисъл на всичко, което се прави в друго пространство. И това е пространството на формата.
Тайната вечеря е емблематичен мой проект, който е свързан с разбирането за пътя и дълбочината, с която съм разглеждал цялата философия на Тайната вечеря. 2000-та година промяната е Бог е в нас. Трябваше да реша композицията не с 12 апостола и Христос, да сложа само една единствена личност, която е разградена от добро и лошо. Кой е Христос? Защо съм избрал Петър Савов? Защото в смисъл на нещата е не да правя Юда, а да направя качествата, които са свързани с Юда. И всъщност всичките апостоли бяха направени в качества на един и същи човек. Христос е Петър Савов. Ма как да го направя? И наистина мисля, че е много интересен портрет, който включва в себе си характеристиките на Бог. И да се премине още по-натам, когато вече не само на компютъра получаваме модела, а когато може да разгледаме и вече наистина триизменните фигури в пространството. Слагам първото парче. Има обаче не сме сложили. Не, няма нещо. Значи това е. Така. Да. Милева, давай пак да видим, да. А не давам? Към тебе. Мен има дупка. Да, тя е. Към тебе. Ако бивнете цифрите, ще усещате ли ги или не? Сега в момента и дупката не мога да се усетя. Вече няма дупка. Дупката беше на нулата. Моята дупка не си я дава. Тук държа едно нещо, което мисля е големия отговор в ръката си като играчка. Всъщност това е една проста схема. Когато го правите слой по слой, контролирате формата слой по слой и започвате да разбирате информацията и всичко, което е заложено вътре в нея. Това ни дава повод да преценим и да влезнем в живите пространства на самата форма, там където всичко оживява. Че всъщност се случват точно тези невъзможни неща, конструктивна форма от хартия. Правейки го, ти слагаш листче върху листче и получаваш форма. Първо листче, второ листче, трето листче. Не знаеш какво става. В края на краищата не стигаш до 50-то, виждаш копито. Ма това аз ли го правя сега в момента? Как се случва магията? Докато накрая това нещо се не прави. Между другото, това е направено от 9-годишно дете. 9-годишно дете, което се отказа да ходи на училище и казва, аз тук ще идвам и ще си работя и ми е много готино в момента и ще ме убие баща. И всяко едно листче за мене е голямо таинство, защото то ме кара непрекъснато да задълбочавам своето усещане и развитие в други неизвестни за мен полета, пространства, в които се развивам като личност. То сега започват вече да се фиксират самите парчета и много лесно вече, нали, като намерите и правилния път. Имаме възможността постепенно да придобием представа за форма, която изграждаме ние. Това е процес, в който придобиваш представа за всеки нов елемент, как се обогатява формата. И когато някой е с нулево зрение и тези форми не ги е виждал изобщо, това е много важно. Твоята реплика никога не съм виждал формата, която сега в момента правим, е много интересно нещо. Ако човек с нулево зрение не е пипнал нещо, не е разбрал как изглежда, като примерно, да речем айфола такова, ако не е пипнал, така, той ще знае само като дума. А остава ли спомен? Остава спомен и после съвсем спокойно могат да го разкажа на някой как изглежда. Направило ли ти е впечатление, то ти остава в съзнанието. Това, което го правим в момента, ти е готово. То усещам. Това, което го правим в момента, сигурно ще го ценувам това вече. Сериозно. Нали знаеш, като правиш нещо дълго време, харесва ти, вълнуваш се по някакъв начин и после се появява. Ми правиш щастлив да знаеш.
както ние правим демонстрации с скулптори, за да се появява едно момче с бастунче, 13 годишно, няма да го забравя никога. И даваме му скулптурите, той почва да маха последните парчета от скулптурата. Кама, това е глава. В този момент просто ми потекоха сълзи. Това е смисъла. Колкото и да е малко, ти даваш една частица от познанието на това дете. Всеки един човек, зрящ, незрящ, да се докосне по свой начин до познанието, което ние сме вложили в самата форма. Сега имаме възможността тази форма да разглобиме на много финни частици, на много духовни частици и да дадем много части в зависимост от подготовката на човек да се докосне и в домашна атмосфера да си направи своята форма. Това са фигури, които са Самуиловата войска, ослепена насилствено. Знаем историята каква е, в момента може да ги опипате, защото са подходящи на височина. Когато войската отива и царя вижда войската, разбира се, не издържа твърде дълго и умира. Не ще стигнеш малко до ръката. Само ръка, да, и държи нещо. Държи пръчка в ръката си. И сочи нагоре. Много интересно е в момента да може със собствените си ръце да усетите това, което е минало през ръцете на един гениален български художник. И точно мисля, че това е и така желанието ми в момента да има вдъхновение. Това е стъпалото в момента. Да. Виж колко мощна форма е, като усещане. Също това е характерно за него, защото той създава образите си с почти скулптурна геометрия.